хубавото ни свято, на майчината речи любовта, пътекът към духа на писмената, помогнете в начало на света, далечна и обичана родина, душата ти ще носи с песента, с теб ви напред, за да ни има и пази напред силен момента. Учителко за грешките прости ни, и щедро дай ни мъдър благослов. С България изписват своето име, а твоето с почет и любов. Я пейте с нас, далечна и обичана родина, душата ти ще носи с песента, с теб напред за да ни има и пази напред силен момента. Далечна и обичана родина, душата ти ще носи с песента, с теб напред за да ни има и пази напред силен момента. Първокласници, скъпи родители, честит 15 септември! Невероятен ден, невероятен повод да се съберем в Лондон и съвсем по-български да отпразнуваме този празник, който слага начало на учебната ни година. Ви посрещаме по-български, кой ще помогне за един следа? Посрещаме ви по-български и децата, за вас малко по-късно, с хляб и мед, за да ни върви живота в училището сладък като мед. Нали така ще бъде, деца? Да! Браво! Ще обаче да кажа на учениците малко за питите. Значи по традиция в България, там откъдето са вашите родители, а може би някои от вас също са родени, всеки празник се отбелязва с такива пити. И ние тук в нашето училище ще си правим подобно. Сега, като си отчупите от питата, символично ще прави на нашето училище. И заедно с българските книги ще упрекваме нашата вяра в доброто и ще учим какво най-добро са постигнали хората, живели в българските земи. И за това сега ще ви дам и първите български похвачета, с които от днес нататък няма да се разделят. И ви обещавам, че на нова година всеки от вас ще чете и ще учи. Започваме с трето деца. Заповядай, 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 заповядай. Заповядай. Айде, сега се хапнете. Чакай на тези. Запявай за песен, мънчето за нас. Утрини ясни училищни дни, здравей първокласни, мънчето звъни. Утрини ясни училищни дни, здравей първокласни, мънчето звъни. Която е нашата учителка от неделна група с Бугарче, където се учат малките деца от 4 до 6 години. Повечето от тези ученици тук, които виждате, те не са всички наши първолаци, не всички можаха да дойдат днес, а други ще дойдат по-късно. А повечето са нейни ученици и аз искам да чуя сега какво ще ми каже госпожа Анастасова. Госпожа Мечева, искам да кажа, че с нескрита гордост ви предавам децата от неделна група с Букарче, с които в продължение на цяла година се подготвяхме за този така важен и толкова вълнуващ момент, личи ми и на мен, предполагам. И аз искам да се обърна с още малко думички към тях и да ви кажа, мили мои приятелчета, бъдете все така любопитни
Бъдете все така дейни и неуморни, вашия път към българското продължава. Искам сега, като една всеобща благодарност към нашите стопани в този голям и хубав дом, да ви представя господин Кючуков, посланника на България, който е повече от баща за всички нас. На всички първокласници, добре дошли в училището на посолството, добре дошли в посолството. От днес нататък вие тук сте най-важните. И сигурно го знаете и в къщи, защото обикновено най-малките са най-важни в къщи, но на всички вас успех и, както стана дума, на нова година ще покажете какво знаете. И затова искам специално да им благодаря. И разбира се, не мога да не кажа едно благодарение на госпожа Мечева, на директорката на това училище. Огромно, наистина, удоволствие има да обявя нещо, което, доколкото знам, не е правено до сега от страна на Министерството на външните работи. Тази година Министерството на външните работи за пръв път награждава със свой почетен знак учители. Учители зад граница, и то става дума за двете директорки на двете лондонски училища. Госпожа Мечева и госпожа Везенкова. Нещо, което е напълно заслужено. Нещо, което това, което те направиха на практика, не просто дава знание, то обединява българската общност. Република България, Министерство на външните работи. Министърът на външните работи на Република България удостоява госпожа Снежина Руменова Григорова Мечева, директор на Българското училище към посолството на България в Лондон, основател, член на управителния съвет и говорител на Асоциацията на българските училища в чужбина, със златен почетен знак за значими заслуги за развитието на българското образование в чужбина и принос към съхраняването и популяризирането на български език и култура. Министър Николай Младенов. Като почетния знак. Хора, тази награда е за всички. На първо място за децата, които минаха през нашето училище в тези десетилетия и излязаха от тук със съзнанието, че са българи. Тази награда е на родителите, които искаха децата да бъдат българи. Тази награда е на прекрасните ни учители. Не може едно голямо и хубаво училище да го направи един човек. Едно голямо и хубаво нещо се прави от много хора, от много съмишленици, от много приятели. Ние сме градили това училище десетилетия само с любов.